Я да видя тук нещо не е както трябва. Ами как ще е както трябва? Ти не си го направил както трябва, че да бъде както трябва. Направи си го като хората, започни нормално от началото до края и после вече, ако искаш от края до началото, или от дясно наляво, от ляво надясно, както искаш, но като си започнеш, като захванеш нещо, трябва да го довършиш от началото до края. Не, аз винаги започвам да върша нещата от началото до края, но просто може би не ми стига физическо време, за да го направя. Ти пък и ти. На нищо не прилича вече. 1, 2, 3 и хоп, вече си свършил, така ли? Много бързо свършваш. Много бързо завършваш нещо, а? По-бавничко, по-спокойничко. Има време. Живота е пред нас. Виж колко е голям света. Светът е за всеки. Не е само за едни или за двама. Или за трима. Светът е за двама, както се пее в любимата песен на някои патриотични българи, на които ще им се пръснат сърцата от патриотизъм. Нали? Точно така е. Светът не е само за двама, за трима, за четирима или за петима. Той е за всеки, както и небето, и морето, и океаните, и земята, и тревата. Всичко останало вече се постига с труд и с усилия, а който не може да ги усъвършенства и да ги види както трябва, това вече си е негов проблем. Всеки си носи кръста за себе си и всеки е виновен сам, единствено, сам самичък за себе си и за своите грешки. Аз винаги виня първо себе си, а после другите. Винаги се опитвам да намеря вината първо в себе си, а после в другите. Не се опитвам да лицемернича и да злословя ето така. Ти си виновен, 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 ти. Ако не намеря вината обаче в мен, тогава вече започвам да решавам проблемите по друг начин, като разглеждам около себе си. Кой крив и кой прав. Това е.